Дами и господа, моля вашите силни аплодисменти за водещите на миналогодишното издание на QA Challenge Accepted версия 3.0, господин Тони Карабашев и господин Владислав Виолинов! Здравейте, здравейте, аз съм Тони Карабашев. Здравейте, аз съм Владислав Виолинов. И миналата година, които от вас са били, си спомня, че наша беше честа да водим конференцията. Тази година от организаторите специално ни поканиха да ви представим новите водещи на тази годишното издание на QA Challenge Accepted. За нас е огромна чест да ви представим новите водещи на тази годишното издание. И това са... Еми, отново сме ние! Благодарим за силните ви аплодисменти! Здравейте, здравейте, здравейте! Здравейте, здравейте! Здравейте и добре дошли на QA Challenge Accepted версия 4.0. Най-доброто до момента! Това е конференцията, насочена към специалистите, ентусиастите и всички свързани с софтуерното тестване и осигуряване на качеството на софтуера. Създадена от професионалисти за професионалисти. Така, редовен въпрос. Кой от вас е бил на... Т.е. идва за първи път днес? Вдигнете си ръцете, ни обичаме интеракцията. Така, момент да ви преброим. Това означава, долу-горе около половината са, така ли? Това означава, че всички останали сте били на предишни издания. Я да видим, кой от вас е бил на първото издание? Добре, добре. Така. Добре, а кой от вас е бил на второто издание? На второто. Добре. Добре, а кой е бил на третото издание? Добре, добре, мисля, че запомних кой на кое е бил. Добре, я да видим сега кой е бил на първото и третото. Добре, добре. Значи, усещате на къде отиват нещата, направо не мисля, на QA Challenge, Accepted 10.0, как ще мине тази част от откриването, но кой е бил на първото, на второто и на третото издание? А кой е на четвъртото издание, сега да видим? Там виждам някои хора, които не са. Виждам ви. Може би, да. Вие сте честито, вие сте огромни късмети да сте. Защото билетите свършиха още преди да пуснем програмата. Да, да, това е единствената конференция, за която хората си купуват билети без да знаят за какво. Като националната лотария. Без да се налага да търкат. QA Challenge Accepted 4.0. Всички печелят. Да, най-хубавите неща са по четворки. Най-хубавите неща са по четворки. Например... Кое? Четирите костенурки нинджа. Четири лети джанти. Четири четворка кебабчета. Деталинка с четири листенца. Абба. Битълс. Ауди Куатро. Два змийски езика. Фантастична четворка. Тримата братя и златната ябълка. Добре, половината от седемте джуджета и Снежанка. Добре, четирите азотни бази на ДНК. Моля? Четирите азотни бази на ДНК. Кой от вас знае какви са четирите азотни бази на ДНК? Някой знае ли? Просто ние знаем, че QA-ите знаят всичко за всичко. Заради така, това питаме. Добре, до коя база сте стигнали, да знаем поне. Добре. Аз все още съм на нулева. Да. Добре, добре, щом никой не знае кои са четирите азотни бази. А ето там знае един човек. Кажете ги! Точно така, това са правилни отговори. Аденин, тимин, цитозин и гуанин. Добре, ето имаме. Човек стигнал до четвърта база, получавате тениска. Ето този господин. Така, ето затова ги харесвам QA-ите. Знаят много неща по много въпроси. Така че не спирайте да отговаряте на нашите въпроси, както и на въпросите на лекторите, защото, виждате, раздаваме награди. Много хубави награди, страхотни награди. Преди да зададем следващия въпрос, ви напомняме, че по време на конференцията е абсолютно разрешено и дори препоръчително използването на смартфони. Но само като смарт. Като фон вън. Вън. Така, коментирайте, шервайте, фейсбуквайте, твитвайте, тагвайте, хештагвайте с хештаг QA Challenge. Имате го и тук изписано. Така, сега един малко по-IT въпрос. Така, да видим колко се бързи с смарт, нали? Ако искате фон и обади се на приятел отвън, така, въпросът е много лесен. Някой знае ли как се нарича 4 бита? Или половин байт? Някой? Някой. Как? Там казаха. Как? Кой го каза? Бихте ли повторили по-силно? Нибъл. На кой викаш Нибъл ти, бе? Колега, това е верният отговор, колега. Извинайте, да. Аз съм Нибъл, сори, да. Извинайте. Получавате награда? Получавате и вие награда тениска в такъв случай. Има и други начини да се здобиете с тениски. Как?
Как? Как? Как ли? Как, колега? Как? Как? Както знаете, всяка година QA Challenge Accepted се ангажира с благородна кауза. Тази година приходите от събраните средства от тениските ще отидат при фондация Нашите недоносени деца, чиято мисия е да подкрепя недоносените бебета и техните семейства. Основната цел на фондацията е да има по-малко преждевременни раждания и повече оцелели и здрави недоносени бебета, както и по-спокойни и информирани родители. Ако решите да подкрепите каузата ни, можете да си вземете тениска на рецепция. Част от вас вече са си запазили тениски. Тези, които са го направили, трябва да си ги вземат до обяд от рецепция срещу дарение на минимална стойност от 20 лева. Тези от вас, които не са си запазили тениски, също могат да подкрепят каузата по същия начин на рецепция срещу също такова дарение, дори и без да са си я запазили. Като каза обяд, колега, имаме осигурен обяд от хората, които ни подкрепят всяка година до сега. А именно... Проксият! Аплодисменти! До тогава може да се подкрепяте с сладки и соленки от торт и дурсита и ароматно кафе от Дъбов. Така че... Аплодисменти. Да. На който му се спи, отговорът е Дъбов, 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 бейбе. Тая смешка не мина. Вие не слушате Михаела Филева, май. Коя? Да. Така, кафето се намира зад вас, във ваше ляво, извън залата. И нека да си остане така, защото в тази зала храни и напитки не се внасят. А тук в ляво е залата за дискусии, където може да поговорите заедно с свои колеги или примерно с лекторите, също така да получите и масаж. Не от лекторите или от колегите си. Имаме специално поканени професионалисти-масажисти, масажисти-професионалисти, специални масажисти, масажо-професионалисти, професионални масажисти от Body Balance. И още вода на корем от Pure Water. Пийте колкото искате, но не прекалявайте, защото в следобеда ще имаме бирена пауза. А, така. Това не означава, че ще спрете да пиете бира за малко, а че лекциите спират за малко, за да пиете бира. За тези, които са прекалили с бирата, тоалетните се намират отвън, вляво и вдясно, зад сцената. И още за тези, на които бирата пък не им стига, след конференцията ви чака чудесно автор парти, организирано или осигурено от Прогрес. Аплодисменти! Автор партито ще започне в 8 часа в City Stage. И не се знае къде ще свърши. Да, за да стигнете до клуб City Stage, от Столична община са прокарали специална метролиния точно тук до нас, до конференцията. Единството, което трябва да направите е са три неща. Излизаме от залата, хващаме метрото, слизаме на метростанция НДК и насреща в подлезът на НДК е клуб City Stage. Там ви очакват безплатна напитка и супер Любо, който ще води първото по рода си QA Raoke Party. И нещо много важно. Пазете си баджовете, защото те са вашия пропуск за автор партито. И още. Можете да доведете вашата половинка, четвъртинка, съсед, колега, тъща, приятел, непознат, когото си поискате на автор партито. И куче, който няма куче, можем да му осигурим. Аз имам две. Вашите аплодисменти за автор партито. Аз, нали за това сме се събрали, за автор партито. Обаче, колега, усещате колко добре пляскат? Аз съм сигурен, че мога да пляскат и още повече. Вие страхотно пляскат. Я пак да... Я сега за Тони! Благодаря, благодаря. Я сега само тази част за Влади. Сега и двете части за Влади. Благодаря. Благодаря, благодаря, благодаря. Сега, ние бяхме сигурни, че конференцията ще събере много аплодисменти, а конференцията струва пари! Така че вашите най-силни аплодисменти сега за хората, които ни помагат да организираме това мероприятие, което просто без тях нямаше как да се случи, това са нашите спонсори! Златният ни спонсор, който ни подкрепя за четвърти пореден път, Milestone! Аплодисменти! Златният ни спонсор, който миналата година ни подкрепи под името Икомера, ни подкрепя и тази година с новото си име – Айзобар Комърс. Аплодисменти. И третият ни златен спонсор – KPMG IT Services. Аплодисменти. Аплодисменти. Аплодисменти и за нашите сребърни спонсори – Luxoft, Active Trades, Honeywell, Software Group и SiteGround. И за бронзовите ни спонсори TSD,
Зее Бъргер, Немечек България, Axway, Experian и Endava. Благодарим ви, благодарим ви много. Освен, че ни помага да организираме QA Challenge Accepted 4.0, спонсорите ни са подготвили купища игри, изненади и награди. За да разберете какви са те, попитайте хората с сините тениски или просто отидете на щандовете или на регистратура, където ще научите правилата на техните игри. Просто отидете и се информирайте, но не сега, в паузите. Като каза колега паузите, ето на този там флип чарт може да се запишете за нашите, както вече са традиционни, издания на Lightning Talks. За всичките стотина човека, които идват за първи път, Lightning Talks, това са серия кратки презентации с максимална дължина до 5 минути, които не съдържат явна реклама. Презентациите са от вас, разбира се, това е най-важното, че вие можете просто да се качите на тази сцена и да се изявите и са на свободна тема. Ако искате да включите и слайдове, моля, обърнете се към хората с сините тениски. За втора поредна година ще връчим и наградата QA на годината на един от тримата номинирани от вас колеги, като победителят се определя чрез гласуване от публиката и специално 12-членно жури. Е, с това организационните въпроси приключиха. Ако нещо не сте разбрали или имате нужда да се друга каквито информация... Каквито и други въпроси да, или информация, разбира се, обръщайте се към хората с сините тениски. Или просто отворете турбичките и разгледайте брошурата. Благодарим ви, с това откриването така приключва.